Здравейте хора, аз съм Косото и днес ще снимаме клип на Целене с Чехъл 2, само дето ще сандали. Това е Алекс, както познавате, това е Мирко. Ето се тук е Калян и той ще снима първи. Айде ходим. Аз ще целя първи, мале точно много се засилва. Не можа. Айде. Аз съм. Дай мишка. Така хора, аз снимам. Сега те двамата ще целят, но първо ще е Алекс, защото аз му буде нещо. И не сме грозници, идиот такъв. Айде целя. Не! Не, ми добре. Алекс, сега да снимаш. И хора, завърнахме се сега. Тези двамата ще целят Мирко. Първо код ще целя. И какъв пропуск. И пауза тука. Чакай, бе, да се засиля. Айде, бе. Снимаш люката, бе. И сега... И не успяха. Ще снимам. И хора, възвърнахме се от сайкотството. Ще снима, дойдоха и още няколко. Оцеля и тоя. Повторка. Его Милко, викащия. Айде сега е време този го пак да се налей. Айде сега те едната ще церят. Баси купаците. Само не е много силно! Не е много силно! Беше, не беше силно. Черна конка. Мощност. Черна конка. Мощност! Оооо! Ай, бат, сега ще го снимай. Сега ще снима се. И хора, завърнахме се сега и тия двамата ще се лят. Първо Мирко. Ядосания. Черна конка. И пауза за малко ще се върне. И хора, възвърнахме се, ето ги Алекс и Милко, Алекс и този котсто ще снимат, ще селят. Ей го то с малко дразнещия. Не ви викам на Дени. Котсто са прекатули в здравата. Аз съм мил, сладък. Аз съм мил, сладък. Аре бе, сукач. О, забориха той на люката. И спира. О, си просе. Добре ли си, бе? Това вече беше най-голямото падане в историята на Целене с Чехъл. Не, че има много голяма история. Добре ли си, бе? О, мага. Добре, така хора, аз ще... Хора, завърнахме се, сега Мирко ще цели. Стига, бе! Много ме е страх, бе! Сега пак е моеш от скок ниска. Да. О май гад. И... камера. И здрасти хора, пак се завърнах. Само не в главата! Да, бе. Сега морец. Ще целя със сила, ето от тука! Ой! И мисля, че го дараха в топките. И така. Хора, възвърнахме с Саша Чели Сукача. Майнкрафтаджиите най-слабите мангали. Алекс ни оцели. И това беше от нас хора. Сега снимам, защото всички други се махнаха. Така сме с Мирко. Да. Довиждане до някой друг път. Чао. Чао. И чао. Чао и от Алекс.